Здравейте хора, аз съм Иван 3035 и днес с мен отново е Гилфар PC или там каквото е. И днес отново сме на евента, то аз директно като спрях клипа го продължих. И защото искам да видите за какъв евент стана въпрос, ето те неща ги взех от евента. Защото тук няма как да съм опнат, оле дърво, супер. Но неща обаче аки хвърли. Ти взе ли шлем? Не. Всичко друго, ама шлем нямам. Бах ти кърък съм. Колко меча имаш? Един. Имам от всичко по едно, само от панталоните имам две. Аз имам от шлем, от диамантените нагръдници 2 и от бутушите 3. Значи, 2 стака и 3 енчантнати голд ялот. Оле, майко! Нали ще дадеш? Оле, мечове почнаха да пускат мечове! Насам! Не успях да гепа. Ай ти дропни си един. Ето, тук има. Не взех. Как така? Дой да пуснат и малко. О, вече пуснаха и кирки да пускат. А не, то те са дето. Ето шлемове, имам втори шанс. Шлем. Да, гепих шлем, супер! Имам шлем и аз вече. О, аз имам панталони. Добре, само да хвърлят 3 меча да гепа. Аз имам 2 меча. Ще дадеш ли един? Ти нали имаш, бе? Ама един! Аз имам по 2. Добре, кай. Шлем! Оле, колко шлемове! Гепи! Оле, имам 3 шлема! Ние шлема ли? Аз имам само 2. Оле, букшелф! Не ги взех. Оле, голд. Оле, защо не знам защо винаги казвам оле. Ето, пуска на яките. Той е. Ето от къде най-отгоре погледни го и ще го видиш. Оле, имам стак и 2 блока голден блок. Гол! Да, стак и 2. Тук няма лапсел. Те някои лапове са ги примахнали. Давайте, дропите. Какво лап мони, бе? Какво спайна? Не знам. Това да пари. И да, ние сме на евента, сигурно много. Половината. О, има лапшоп тук. Ама ти са на евента ли си, бе? Да, бе. А, така. Оле, богати сме, супер. Браво, не се види. Сам вижте какво става, каква работа, не базика. О, бати стъпи евент. Ай, хубави неща фанах, да съм фащали по-добри. Замета чинчан тябълки. Ето къде. Аз имам 2 стака. За кой ми спори? Аз имам 6. Дай един стак. Дай един стак, аз имам 6 само. Окей, вече, да. Бради, За които са брадвини, нали можеш да си вземеш таки The Tools. Да, ама е слабена. Ти е скрънзи. Как точно влезахме и точно на евент? Как смета. Дое сега сте ябълки, бе. И да метнат меч, искам меч. Не ми трябва... Ой, чай, че не съм война. Да, аз в този сървър дели една къща с около 5 човека сигурно. Тя ми малко смотана, ама кая е. Почва и да налагат моне и задължително да си изкарам парички. По-точно банката, така наречена. Как се изкарат пари там на Лак Мони? Не знам, ама аз отивам на банката. Има една банка, ти като стъпнеш на един pleasure play, ти пока колко минути си играл и там има get money, цъкаш бутончето и ти изписва колко пари ти е дал. Или колко имаш вече. Не знам. Да, това да не само да го взема. Гнила плът. Кое бе? Гнила? Две панталони, имам 3 тях.
ако чувате такива плескливи звуци, това са от сестрите ми, от майка ми. Майка ти. О, добре, имам трети нагръдник, което е супер, защото ще съм запасен с доста брони. Аз имам само един. Ето, дропат колко ли не нагръдници. Абе, колко нагръдника не мога да ги джепа, да не мога. Да не мога да се вътре. О, панталони. Добре, повтарят. Гейди се мятат грила по стопачки. Чудат се какво да метнат. Чудат се какво да метнат. Как се чудат какво да метнат, бе? Те хора не са ли чули дъма? О, панталони. Още една каска. Ти докато ревеше за каси, тяпа. Имам 5 и... О, мага, на мен инвентарите ще ми се напълни с такива брони, човек. Аз ще оставя някой в това. Добре, още един нагръдник. Стана вече нощ. Цял ден продължава. Стига, ще не мога да се отворя пътя. Ендер, чет. Що... О, защита 4 етап. Имам книга на защита 4 етап. О, спайдъри вече почнаха да дропат. Или те се спалват. Те са спалнати. Абе, то, какво пише дай брони? На мен ми се напълни почти инвентарите с брони, дай брони. Ами то не е ли хубаво? То по-думиш. Гледай ти, какво става. Човек, Ние отидахме за дъма и виж, сега получихме дъма. Оле, ботъл енчанта, така и такива неща искам да дропат. Де давате HP, бе? Еме тук дропат ботъл енчант. Добре, сега го пускат. Слушат го. Какво пускате, само HP събирам. Книги малко. Тъй. Взема? Не взема. О, книги! XP ботъл! О, още книги! И още XP ботъл! Книги стъпите, защо ги чете? О, не! Гледай, аз се разхождал някакъв с Iron меч с кожена броня, ще помисля, че нищо не съм хванал. Много искаш. Аз съм с кожена броня. Вече почнаха пак да дропат Iron. Ой, колко меча имам? Чай да си изхвърля тук някои стъпилачи. Така, това не ми трябва, това не ми трябва. Колко меча имаш ти, бе? Много. Това не ми трябва, това не ми трябва, толкова босто няма ми трябва. Абе, стига съм ги взема тези мечове. Така, XP ботъл, XP. 5 левел. Я съм таки. Я отвън има XP. Вече почна, някакви за здравяването. Дропат полшанки вече. Ето, взех полшанка на силата Стренг. Яко. Добре, и това беше от мен Иван335. Надявам се да ви е харесал този клип и сега следващия клип няма да го пращат, няма смисъл. И добре, да, отново надявам се да ви е харесал този клип. Абонирайте се за мен, пишете ми много коментари и чао!